След малко ще залепим брекетите на моята пациентка. Тя е на 17 години с завършен активен растеж в областта на лицево-челюстната област. Има изоставане в областта на долната челюст. Ето как започнахме 23 август 2023 година. Може да се види в страничния участък как средата на кучешкия зъб не контактува хубаво между трети и четвърти и среда на предния връх на шести зъб не влиза хубаво тук в това уличе на долния шести зъб. Само няколко месеца по-късно, 22 декември 2023 сме готови за стартиране на втората стъпка от нейното лечение. Ето е приключената първа фаза. Дръпнали сме задните зъби назад и вече имаме хубави съотношения в областта на задният участък. А сега нека да започваме.